Фирма Несто 2000 ЕООД е една от водещите компании в България и Европа за производство на машини и нестандартно технологично оборудване. Създадена през 1996 година, вече над 25 години, фирмата успешно се разраства и развива активно в областта на проектирането и изработването на машини за бутилиране, етикетиране и фолиране в сферата на хранително-вкусовата, парфюмерийно-козметичната, фармацевтичната и химическата промишленост. Фирмата разполага с производствена база на 2 етажа от 1900 квадратни метра, простираща се на 5000 квадратни метра площ в промишлената зона на село Драгор, област Пазарджик. Производствената база разполага с машинен парк от универсални металообработващи машини и заваръчни агрегати. Машините се произвеждат в най-съвременни модели, в които са вложени материали и елементи на водещи световни и европейски фирми. Екипи значителна част от разработките по специализирането на машините за различните типове продукти на хранителната индустрия са собствени, авторски. Качеството на продукцията е оценено от десетките производители, в чиито цехове работи технологичното оборудване на фирмата. Някои от партньорите на Несто 2000 са: Минерална вода Леденика ЕООД, град Мездра. Минерална вода Бяла вода ООД, град Долна баня. Фабрика за олио Клас Олио ООД, град Добрич, село Карапелит. Фабрика за олио Тити Ойл ООД, град Пазарджик, село Главиница. Фабрика за олио Брама ООД, град Габрово. Фабрика за олио Олива АД, град Кнежа. Фабрика за олио Голд Олио ООД, град Харманли. Мандра Ситово, село Ситово, град Силистра. Мандра Родопчанка, село Бял извор, община Ардино. Мандра Сейдол, село Сейдол, град Шумен. Мандра Милки Лукс, град Бяла черква. Фабрика за вино Бакхус 4 ООД, град Каспичан. Фабрика за агресивни течности Фиорела ООД, град София. Фабрика за агресивни течности Авангардес ООД, град София. Фабрика за агресивни течности Хидроекс ООД, град Пловдив. През годините фирмата е изработила редица модификации и разработки на машини. Проект газирани напитки, проект олио, проект минерална вода, проект машина за издуване на ред бутилки от епроветки, проект етикетиращи машини, проект фолиращи машини, проект вискозни течности, проект пенливи течности, проект хранителни течности. Доверете се на фирма Несто 2000 ЕООД, една от водещите компании в България и Европа за производство на висококачествени машини на достъпни цени с 2-годишен гаранционен срок и след гаранционна поддръжка на оборудването за хранително-вкусовата, парфюмерийно-козметичната, фармацевтичната и химическата промишленост.